Vnímam košikaža. Ама нищо не казвам. Именно. Чрез своя дявол иконата ми. За кого ми е? Е, намерихме. О, шит, всички сме дефензив герои сега. Ти аркада ли пусна? Една победа трябва да правя за, за уиклито. О, так. Китайца разбира се, че ще вземе бастион. Още по-зле. Още по-зле. Урата корейка. Виж го, бе. Това спрей се получи добре. Кой? Напръсках му спрей и изглежда много по-яко се. На кой, бе? На Торбьорн, бе, тук белия спрей на пъска отгоре. Тя е това, бе. Оставям ги да умират. Ау! Два бастиона ли имаме? Нямаме ли Widowmaker, бе? Прекрасно. Не знам какво очаквах. Явно нещо друго. Колко Widowmaker има, бе? От нас ли? От тях имат два. Да. Два Widowmaker, две Мей, един Бастион и едно Ханзо. Let the dragon consume you.
И това отжимат беше на какво не иска да е. А, обидено е. Не знам от какво са хилнах. Как не убихме? Знал съм стената по ламерския начин, да се еба. Go, go, power, Стефан! Степане, къде е нещо, бе? Кора кажа! Що ти искаш нещо? Имаме мей отзаде. Как е? 5 години седи отзаде това мей и никой не я занимава. Те колко мейта имат? О, те две мейта имат. Защото аз съм ризик с едно. Заре седи това мей вече една година. Днеска ми е писнал да играя срещу шибани снайпери.
Ай! Ох, какъв хедшот! Ох, това хедшот! Майк, ти точката ма замрази, ти забих хедшота. Как е? Ти ева майката кобра. Yeah. Точно ма замрази и забих хедшот на мея. Толкова беше задоволяващо това. Нека познаеш, ще отне. Впечатлен съм. Еми. Дори не се опита, просто посочи една посока и цъкна. Ще седим ли в аркейда или ще ходим на quick match? Семята, чекай. Имаш ли от уиклито да вземаш? Аз даже не знам какво е това уикли. Еми, всеки три победи в аркейда ти носят чест. Три пъти. И това е три честа за една седмица. Също има дейли на елиминейшн. Това не го... Чай, дейли ли? Да, first win rewards. Та, ети го, цъкни на аркеда и ще видиш горе в дясното. Weekly rewards. И чай да си отворя съндъка, което ме напомня. Еми... So much meh. Weekly rewards са not dirt. Еми, ай ти ги правим. То, в принцип, на мен аркеда ми е забавен. Има хубави гейм модули там. Ми хубаво, пускай. Особено като пани Генджи и това Генджи и Ханзо само да сте. Как this shit? Чая да се отключа някой скин. Ко да бъде? На дива... Джънкър скина или някой друг, как мислиш? На дивата, аз трябва да събера малко парици за дивата. А, не, 20 не ми стигат. Айди в аркейда. Чая, искаш, дай да направим елиминейшена. Да се взема това лутбокса. Това не го знам дали е daily или weekly обаче. Тук е 3 в 3 на картата, където е за дуели. Между другото, спечеления дуел ти носи лутбокс, ако не знаеше. Не знаех. Ама там са колко рунда беше. Мисля, че беше трябва да спечели 4 от 5 или нещо такова. Охо! Не, имам предвид смисъл то до 5 рунда се играе, който е с повече печели. Арканата ли? Какво да играя? Тя да правам сомбрата. Е. Не, чакай. Взем Луцио. Луцио ще е по-добре. Взем и дива е добре, да. Трябва да се дам заедно, принцип. Но хоп го нърфват между другото. Шит! Не дей седя срещу земята много, защото... Фок! Род хоп ще ме уби! Брат, фак, как бе?
Не седиш на Роуд Хок на това, на... Много бързо е. Къде е Солджера, бе? Джанкрата им е изолиран. Това ги изсели, бе! Да. Влези му отзади, суд ли, кога прави? Май, да. Дай, пак ще му... Тук Райхарда няма да е зле. Макар, че имаме ли достатъчно рейндж демидж? То се качва нагоре, да знаеш. Те са два танка. Върни. Ти върни. Три танка ли са? А не, два танка е занята. Отзаде, дива. И занята. Ау, фак! То ма спаси. Род, кога ме спаси, човек? Това ги претрепа и трибата отново ли, бе? Top of play of the game is mine. You play noobs. What? Еги, идват от тук. Имат солджер. Нека. Разделени сте от мене. Оп! Макри, го убих. Хилвам. Хайде, лутбокс. Тактически сакрифайс. Тоест чашата. С ракета! Еме и пада се анален тигър. Ако искат сега и ЕС? Не, не ми да се играе на мене това повече. Аз бях тук за съндъка. Чай го отворя. Той на тебе трябва да ти е дал. Синьо. Спрейче. Я, синьо. Дупликат, скин. Пет куренси не ми стигат да си крафт на скин. Еми, така е. Умри. На мен повече не ми стигат, ко умри. Да. Бахта. Взема майна си метрата скин. Дай да ти правя маркира. Още 8 победи. И след това трябва да се клецат плохове. Ще да клецам аз тебе. След това ще ям. Не ядеш кура. За това му е само сънуваш.
Това не искаш да е подаръка, между другото, за Коледа? А, аз подаръка за Коледа си го получих. Кое е процесор, който не успя да вземеш ли? Не. Или викаш подробност? Да. О, почваме. Я, какво ще е? О, сапорти ще играем. Майко мила. Атакуваме или пазим, защото сега май ще взема с метъра. О, атакуваме. Да! Взехаме с метърта, майка им дреба. Да ми взем занята. Занята е реал фан звения сапорт. Никой ли няма земяна, бе? The true enemy of humanity is disorder. Projecting barrier. Death is losing. Hello. Consider only victory. Greetings. Make defeat an impossible. Peace be upon you. Death is musical today. I will shield. Attack commences in 30 seconds. No, обичам faster battle на земята. Зенята е най-брокен сапорта. Обичам го, но аз бая. Май е труден за игра, трябва да признаеш, не от лесните. Еми да, особено с хила. Справа пък е постоянен. Оп. Ей, тая кобра, бе! Why do you struggle against your feet? Мама, ти не остане. Заре, убива го. Как не приспава, е? Еланке!
О, симетра! Муцию со снану буст. Где та ковра? Пинец. Пиздец. Голосно. За малко да взема два лутбокса наведнъж. Дей ти той късмет. Е, да дигна и левела, ама... Не иска две окито. С двата червени айтема. Степане, с две работи си. Степане, бо... Вземи тия танкове. Еми, в такъв случай... Raise your dicks for Harambe, ли бе? Don't worry, my friends. I am your shield. Attack commences in 30 seconds. I will reclaim my master's armor. Заря, Райнхард, Уинстън, Джива, Джива, Прасе. Thank you.
ти върга. Ей, отзаде ще ми дойдат двама. Айде. Неото на Уинстън чак бързо. Ей, остава пет кръвиш, ме изпука, бе! Моля, затвориш вратата. Мърце. Джива, зад мен ли, бе? Ела бе, свинчо. Ела. Ела, предател. И двамата мрем. О, oh, фак. Ех, не успех да го накупам. Wow. Фак. Кой ми дава хил триггер, бе? А? Не знам. От някъде имам хил триггер. А, от пейлоуда, от пейлоуда. А. Еми ще умра. Еми умря. Дойдоха ме 5 човека. Ехе, щом не са били 6? Деца вика, какво се опаква? Само 5. Заре. На 10 хапа бях. О, зарче. Fuck!
Искам дива! Майка им да еба тези двамата. Не са сменили от как са зира. Педерас. Айде! Надявам се да се зареди поне малко. Фак. Как ме блокираме ултимата, дивата? Да, фак. Забрах, че това мина през. Защо имаме два Роудхога? Ще дам отговор на този въпрос. Браво! Вкарахме го най-накрая в сградата. Не, hey, да ти ба Уинстона, да ти ба със тъпата Тесла. Ко, мека падна отгоре ти ли? Не, не успях да я претрепа. Не, имам преди как умря. Това е very good question как умрях, не успях да разбера. Уж дивата ме отрепа, ама как? Не беше султа, сигурност. Скоро все още имаме два Роудхога. Овертайм! А, да бе. Огонь по готовности!
Браво, Стефане! Щакоменна! Това саркастично ли беше? Не, дарох ти комент. Ще дигнах ниво. Аз дигнах. Лутбокс! Да видим каквато пътя ще ми се падне от него. Хай, гледа. Трябва си преса време. Два сини. От които е една икона. И Виктори поза на Луцио. Yes. Мъчиус, съч вау. Very amazing. О, да. А, хубава карта. Не имам всички офенсив. Дай ми фарата, аз сега майка ви ще иба. А, пази ме. Вземи си фара, да? Не, боли ма фара. Айхо, или генджи да вземам. Е, има едно генджи вече. Да хаквам това. Глупости. Pro soldiers now. Отивам да им хаквам. То па сега няма да му е трябва, почне първо играта. Как ни го бе? Не мога, нали така, не работи преди да е почнал играта. А те бе. Не, че ще еш да е нечестно, ще я сомбрата влиза вътре, първо и хаква всички тия аптечки. Вече се започна Мариз. Трепах един генджи. Кара с помощта на един. Денайнах им аптечките. Това е най-важното. Смеля атаката. Взима точките ли? What the fuck? Ай, сега имам за генджито. Ете, две генджите ли са, майка? Много са. Руснаците са баннали комикса. Знам. Не съм изненадан. Еми, те не си парат много по педалските изпълнения. Може да кажеш... Не всички са на една мисъл в Русия. Хората не избират дали аз такива. Иначе кой би избрал кой, всеки да му толкова неща му се сипват на главата само и само, защото заради това на къде ориентирам. Еми... Всеки има право... Точно за това е... Точно за това е толкова тъпо, че в Русия е толкова...
злобно са настроени срещу това. Трябва ли хора да са отишли един ден просто така са решили мяма ще бъда гей? Те да не си го набираш в лицето ми, пари. Те не си го набират в лицето. Най-малко пък в Русия, където е незаконно. Зимбабве. И само защото ще видиш някакъв комикс от игра, която играеш, за че един от героите му е или би или гей, детето няма реши ми аз, аз ще бъда гей. Ама това е, би било логическо да го помислиш, тая Русия и логика в момента не са взаимно съвместими. Майка ви да еба. Ще тако да му интерпна лута с това, ама... Майка ти сомбра да еба. Майка ти генч да еба. Успеля се самоубив мене. Явно не ти е сочил мерника към него. Е, остави го на 25 хп. Но обичам релода на рипъра. Фърле другите. Фак. Ей да ти еба майката, да ма гониш умря ковро нещата. Трябва фара какво прави. Ген. Ей точно да пусна! Нека я познава Генджи или Солджер 4-7. Да. Това е изненада. Това ще утне. Колко неочаквано. Вау. Това може да натиска лев клик. От тако. От солидарно ще към мен на наше. И аз така. Играеш и добре пича. Трябва да видя какъв е тази седмичния бро в ходца. Сигурно, че е нещо тъпо. Наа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 аa
Това е защото играя с тебе. Какво? Това е защото играя с тебе. Не, аз даже не обърна внимание каква е картата. Атак, all attack. Това атак, това е King of the Hill, бе. All attack heroes, бе, шматка. Select your hero. Йост. Още един Edge Ward, няма ли да вземе Reaper? Или Генджи. Той смени. What the fuck? Трейсера падна. Че, че и аз чак да падна. Ковро. Умри. Отивам да ги ставам на сна. Да ти ема, какво? Педерас неща. Повдигаме се от трейсера.
И на мен. Vai, querida aí, ba. Ah, do que é que bom trepa? Pera, раз нещастен. Това е карта на фара, вземай. Ги издухаш. Секунда още е имало. Разгеле. А, как да го бутнах? Майк ти трейсърска. Майк ти Сомбра. Майк ти Генджи. Айде, не са само уби. Солджа да дойде. Имам явка трейсър. Не съм успял да рефлекна както трябва към него. Я молт. Кой къде контества и защо? И Генджито ще ми влезе в гръб, малът. Ей, двете Генджита, майка ви да и ба! Heal up.
Какъв е шанса да я взем тая? С две генджета не е отпад. Отнаха на крил. Сомбрата умря. Аз си кибича на джамека между другото. Солджера ма утна. Това не мога вече да, да се прави. Нашия солджер го удари афка. Дева. Мой да съм мейт. Тук е на рипъра. Имаш ли медал за демиджа? Такова за силвър. Бро. Що? Питам. Ти нямаш ли? Имам, ма бронз. Къв? А. Къв? Направо съм 3 и 100 и съм рефлекнал 2. Отзаре! Майка ти, сомбра! Оу! Генджи ме дойде на меле рейндж. Майка ти да еба! Фак, самоубих се. The battle continues. Не да ти ба! Сомра онлайн. Сам няма влезна в мелет. Особено пас генджи. Ей, Генджи ще ми дойде ли, бе? Ти ебо майката! Сега ми се от Генджита. Също нещо като я силото в лигата. Майка му да еба. Да, точно, хакна ме и ми сраха лута. Ако ми обясниш защо имаме две генчета? А, не знам. Сигурно, защото е полезно и смислено. А, взехме точка, бе. Как ме взе хила? Right,
Айде, клин ап дюти! Солджер на клин ап дюти! Майка ми да иба! А така... Педерас нещо. Нека позная Хайно... Да. Вау! Еми, аз имах трипл кил с молулта, ма... Явно не е било достатъчно красиво или геймченджинг. Аааа, той е граната метна. Да. И? Така, храни ти еджворда. Няма легендър за тебе. Че си отворя лутбокс. А, легендари. Ах, майк. О! Скеркроу, а, такова. Скеркроу от Дженкрат. Як е? Розов Торбион. Мех. Чай се отключа на симетрата скина. С дефолт скина е много грозна. Те с къвто искам да я направиш? Напротив, тея където са двата легендарните, където са... Не е това, дето е Шива, другите два са хубави. То. Рипър, войслайн. Аркей, пак. Колко ти остават на тебе? Още? Но. Седем. Трябва да са. Нали? Ще да, да бъда. Шест. А, не, пет. Ко? Пет. Хм. Отвори ли си съндъка? Да. Да, аз на Рипър имам перфектната комбинация. От скина, това легендарния от Хелоуин. Емота, дето пляска. Винаги ма цияка. Пак ли? Да, не пал. А, това път аз имам дивата. Скоро стигаш с магическия левел. Кой бе? 62 ти бе. А! Ти да видиш. Together, we are strong.
Together, we are strong. Никога не съм играл тази карта без Луцио. Бях забравил да сложа. Виж без Луцио. Това е бати ми смилачката. Кой бе? Тук на... Тулка боя, деца. Верно ли бе? На 4 хп беше като на оттрепа. А така, бия. Също така. Облигопрен. Бре. Дожда го. Ааа, Райнхард! От заре ми дойде, майка му да има! Следва път, като цъках на тоя гейм мод в аркейда, бях направил 25 kill streak с дивата. Бъгнах! Чекай да пресмогна на карта бъгнах с куката на Ренха на Роток. Беше, това беше и трябва жалко, че го записвам. Айде умри!
Бяха ли там? Кука и после още една кука и после стън. Направиха си сандвичът. Че, че и аз се насладих на това. Удоволствие. Дали ще успея ги събера. Заре, Райнхард и такова. Оптимист. Лутна го долу. Че, че и мен! Майка му! Че, че ме направиха на нищо. И мене. Дойдоха ме трима изведнъж. Дърпани, бутани, дърпани, бутани, дърпани, бутани, дърпани, бутани, майка ли да и па, изберете едно, бе! Бях стънлокнат за 5 секунди си, еби майката, и накрая ме избутаха долу. Дъгави коври. Диви харамба Russian Power. Raise your dicks for харамба. Бах ти секса. Някак си направих дъбълкил извън мека. Преди да умреш ли?
Не умрях. Ииии, трипл кил. Я съм банален тигър. Еме... Що ми си казал? Това не може слез долу. Толкова го бутали нагоре. Давай, давай! Това беше искам. I am not a good loser. My ultimate is ready. Graviton surge is ready. Блокирах полута. Ама ми блокира и мощит. Айде. Точно заради да пусна мека и чиман от харам да мълде. Аре бе, харам бе! Его. Браво! Най-накрая. Ах, ти измъчената игра, заклям се. А, глечна! Нека я познаеш, ще отне. А, не! Да ема, като пък пръска така много се дразна. Ай, дай ми... We are all soldiers now. Apparently. Guess what? You have a choice. Аре, стига мисля, нека да имаш много избор. Какво взимаш? Дивата ще взема. Ай, давай. Тая дива не ми изглежда много хубава. Какво направи? Да не си направил някаква пластична операция? Да, за смяна на пола. Не само за пола, ми. Ти направо си я състарил, колко си я погрозил, бе? Бах ти мъз...
Това ми 100 кръва е. А ти колко искаш да имаш? Ах, майка ти да ема. Само аз съм хуб. Солджера нямаш ли 150 кръва? Или 200 даже? Еми, we're all soldiers now. We're all useless now. А? Съдейки по това как ме отрепаха. Гей! Ай, каква граната му метна това. Идем на нова ще спаун. Ей да ти ба майката! Да, да и... Да, да. Целен аз каза. Трима. Браво. Айде сега вземи точката. Да, бе! Ти ема кампера да ти ема педерас и щастен кол да ти се източи на мрежите. Иване, ти си виновен. Сега па за кво? Що ти играя с тебе? Мини дей. Кой първо се шуми? Кой ще обвиняваш ли? Не знам. Майка ти да има. Чи дойди от заре, бе! Ти е по майката на... Ооо, колко болезно. То мод не ми хареса. I don't quit till the fight's done. Да, да, да. Кампери. След такова нещо да ти се прицъка върментайт направо. Не, след такова нещо ще спа да играеш какво да имам. Ей,
Винаги един педерас от зале ще има, бе. И ми знай, че ти харесва. Тия ракети в газа. Да видим дали ще ти харесва. Не знам, Стефане. Предпочитам да ги избягам доколкото мога. Съмнявам се. Явно само аз се интересувам да капвам поинта. Ах, ти судомията. Ай, какъв да еба. Харесва ми как още никой не е лутнал. Ми той лута по-бавно се зарежда като че ли тука. Да. Майк! Изяди три ракети в муцуната ли? Да. Знаеш, не мога да разбера кога отзади им иде. Не. Е, the soft one. Да, имаш само 2 хила, ако имаш още един ще трябва да оживя на трима. Майка ви, Ника дърна! Ники Димитров, но... Димитров. Нека познава, ракета ще убие и трима. Ех, мога да си представя, привет че и на теб. Не, всъщност. Това ли беш плей оф да гейма, бе? Е, смятай другите колко са били добре. Изведнъж получих маса болт. Айде! От мен да мине. Ама и за теб няма легендари. Аз ще ходя да ям и после пак. Аз се опитам да взема останалите мачове, ако стане, хубаво, ако не стане. Ако искаш, после се върнем тая подсъка и после като дойде да подсъкаме Overwatch, пак ще пак ще ми се цъкаме на Overwatch. Три елиминация. Добре, welcome to Oasis, no limits crop. Чай, чай.
Това беше мод на аркадата. И в случая беше Same Heroes. Абсолютно всички са паднаха да са войника. Като ултимата заръжеше сигурно три пъти по-бавно от нормалното. Доверим се. Това беше... Епик фейл последната. Та мистери хиро трябва да е зарибено при положение, че на всеки респаунс е с различен герой. It should be fun. Now entering the temple of Anubis. Select your hero. Явно първият е Free for All. А, не! Глупости, бе! Ако позволя да си оставя симетрата, е хубаво. Ако не си, ако не позволя... Две симетри, три, добре. А, значи няма начине. Англичния бе, майка ти стара. Майка му стара. Айде, джонвай, джонвай. Consider only victory. Make defeat an impossibility for life. Да им се вържат ли на това? Да. Има макефи скина на земята. Ау-ау-ау-ау-ау! Фак! Как се наших? Ти вот ли си, бе? Айде! Как ма наклачиха? Генч първо, че ми е слаб, и второ трябва да умра и да имам късмет, за да ме пусне в случая с Генджи. Ало. Ето.
Съжалявам. Да, единствения герой, дето го мраза. Фак! Ти уот ли си, бе? Ако не друго, поне ще свич набързо. Raise your dicks for Harambe. I will protect the innocent. Я бягал тук. Шит! Уит! Да, голям шамар. И още по-безсмислен пик. Може да не е толкова безсмислено, просто не съм я играл толкова давно, че... Еее! И какво 5 минути ще седим? И е че да пробвам дали мога го глич на това. Обвисли, но... Еее! Така го гличнах. Хорошо, минут, да, стрелали? Хил! Този вече зареди лут. Аз взех, че го оттрепах, което беше още по-смешно. No one can hide from my sight.
Покажи се, покажи се. Сука, бяч! Давай, да. Хил! Ако има скво. Да. Майка ти да има. Покажи се. Ти лут ли се, бе? Това беше скандално. Айде, майка ти стара. Макар че както са... Явно ми се е привидял. На колкото оставих? На 69. Заветно число. Ти да видиш! Нека познае! Ут! Не? Впечатлен съм. Best kill streak, 11 елиминации. Айде, за хилъра. Половин часова почивка и продължаваме, тъй като още колко игри начакат? Още 3. Йеп. 3 броя за героя. But after a short break. Ще се видим малко по-късно. Peace out.